Тази пиеса съм е писал в едно много специално време. Това беше 87-8 година, така разгара на перестройката, когато се сменяха разни неща и неща, които се отричаха, изведнъж се утвърждаваха и обратно. И много интересно е това, иначе бих много така протестирал, че сте махнали финала на пиесата. Аз не знам дали знаете финала. Че оживяваме, нали? Не само, че оживявате, но сте обявявани за герои на Дания. Да. От жертви. Това беше типично за оно и време. Да. Примерно Трайчо Костов, който беше убит от своите, и после направиха Тец Трайчо Костов и така нататък. Това беше, тогава такова беше времето. Да. И тогава съм ми писал. Аз не очаквах, че тази пиеса обаче тръгне по света. Особено в Русия, там 25 театъра правиха. Аз съм гледал един спектакъл и два съм гледал на записи. Много различно. Сега в момента се играе в Одеса под бомбите. Много страшно положение, аз просто съм шашнат. И в Анкара има примера, той знае, там беше хубаво интересно. Аз дойдох със страх малко тук, трябва да ви кажа, защото знам какво значи, ако не ми хареса и трябва да се прави на нещо тук, защото знам артиста, все пак иска да се чуе какво трябва. Говоря съвсем искрено, хареса ми. Нови неща открих вътре аз самия в пиесата, което е хубаво. Нещата са, вие не играете, понеже има различни видове. Да кажем, пиесата съм е гледал театър Собаро, японския театър, спечели там голямата награда с пиеса, получиха голяма награда и дойдоха в София, играха в Народния театър и в Бургас. Японци. И гледах японците и викам сега японски. Какво ще е и нещо? Обаче те са и решили много интересно. Както и да е. И идвах тук с предубеждение, защото вече какво ли не съм гледал. Много съм приятно изненадан, трябва да ви кажа. От всички актьори. Всеки си е влезъл в ролята, без да се прави на нещо, без да е битовизъм, но играе естествено. Това е много, много важно, защото тази пиеса може да подведе и в много постановки подвежда на една по-голяма театралност. Защото така или иначе това е част от Хамлет. И като правиш, и аз поздравявам режисьора, че е тръгнал на такъв естествен подход и вие сте го поели. Всеки си е намерил точно мястото и е много естествено. Просто ви поздравявам. Много ми приятно ми беше. Ама всички, като ви гледам така, много хубаво. Мадамите, трите, браво. Много готини. Различни, интересни неща е намерил и режисьор и в трите. Истина беше едно малко празниче за мен. Неочаквано. И отново ми събуди интереса към пиесата и ще да я направя някъде пак. Да. Аз съм правил два пъти. В Бургас и в Народния театър. Там играеха Теодора Духовникова, моля? Христо Чешмеджиев играеше там, този Димо Алексиев играеше директор, твоите роли. Така изобщо артисти добри бяха.